Здравейте на всички, аз се казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей и продължаваме Мът Рънър с машините от миналия път Лайан БГ, Досев и Бател Теодосев. Та, сега сме на нов мап, миналия не го завършихме, просто тегава работа. Колко пъти се обръщах, какво чудо беше, мазаляк от всякъде, няма значение. Чакай та, са. Какво стана? Много се работи. А това мап нещо нов. Не сме били до сега тука. Тос мап няма, тос мап не става за нас. Що? Айде, аз съм готов. Защото не можем да отвариме дърветата автоматично, ми трябва ние да си ги тварим сами. Е! Как така? Как така бе брат, аз не знам. Аз не знам как. Айде. Айде, кадвика. Айде, вече си рекламирам в моята група, очаквай да дойдат хора. Ех, майко. Трябва почнем на друг. Трябва почнем на друг ли? А тъмън запалих камиона. Няма значение, отиваме на друг мап. Ай, давай, да лифтваме. Давай, бай, ти пак. Тос мап ти си го игра специално. Да, това е то от вчера, дето трудния. Ай, ех, майко, то мап е трудния. Тука вчера, ай стига, кой бибитка? Ой, стига бибитка. Ай, самолей се, пак ли ще се обръщаш, Анди? Не бе, то мап го пробвахме с Бат Тео вчера и беше много труден човек. Не, просто сега ще минем от друг път и това е. Айде, къде ми е хубавия камион? Трябва да има това камион да кара това обаче. А, кой е? Нямам си на идея, сега ще ти кажа кой. Защото аз съм си отворил. Марто Б. БГ. Марто, това е от моите хора. Виж как и мафията идва. Мафията идва къд вика. Кво трябва да сложи на камиона, Батио? За дърва? Еми трябва два камиона за дърва и другите двама по-скоро за дърпане. Okay. Аз взех цистерна. Айде. Не мога камион, що забива така? В смисъл, нещо не е окей. Okay. Свързвах си волана. Mm-hmm. Еми ние сам да явно ще товариме дървета. Ще товарим, брат. Лайан къв ще е там. Лайан е с гаражните части. И Тео ще бъде с цистерната. Стига свири отзад. Лайане. Как са кем? Не може да тръгне по-бързо. Може. Е, виж колко съм напред, бе. Как не може? Я от тука. Ама карам се тебе да не мога бърка се. Е, аз ще мина напряко. Аз блокирах вече. Айде. Не, смисъл много кал. Много кал. Много кал. Много. Ако ме объркаш, ме объркаш, карам се. Аз се чудя, що се движи толкова бавно, не съм се заключил диференциала. Браво, добър си. Сега не е за люд. Твой проблем. Закъсах ти ли го, е? Не, аз не, Лайан. Ага. Ми трябва. Анди, как си минал от тука, бе? Това не е на добре. Кво си направил? Абе, камиона не иска да тръгне. Ти добре, малко беше зад мене. Абе, даде, ама... Ръчната да не си познава нещо, Виж, да, провери. Не, свързвах си волана. Ааа. Това вече е проблем. Тръгнах. Тео, на правилния път ли сме, бе? Да. Добре. Само направо и като стигнете до една река ми кажете. Чакайте, че не чух. Къде трябва да стигнете? Карате само направо и ще стигнете до една река. Да, добре. Трябва да я пресечем, нали? Да. Мале... Аз ще ви изчакам вас обаче. Да, моята дърпа ми. Ще бъде мазал. Ще се тръг. Доста влияй си чата, ако пише нещо. Никой не пише пак, само казаха, че са от твоя генг. Но само ясно. Марто каза, че от твоя генг и стига толкова. И стига толкова. Достатъчно. Хвани се за някое дърво. Хванах се. Чай да се извади и ремаркето. Днеска май се движа по-окей. Ще сваниш споко. Ръзвай се. Няма, давай, върви напред, карай. Как ми юрка. Давай. Ей, сега махвани, чакай, аз се вържа.
Стана, къде сме? Анди, пак ли закъса, е? Не, не съм, брат. Е, няма да стигна. Майко. Проблема идва, на къде сме сега? Ме просто не изчакайте. Ми, добре. Виж на мапа. Аз хубаво го гледам. Явно продължаваме по пътя. Чай да махна това нещо. По малкия път, да. По малкия път, окей. Отворете си мапа и вижте как да карате само нагоре по малките пътища. Ага, и трябва да стигнем до това. Lock Station. Имате два. Ами... О, доня далечния горе в ляво ли бе? Може горе в ляво, има един малко по-надолу в дясно. Ами, аз трябва да взема да записвам, ако почна да записвам, само няма да имам. Анди! Кажи. На кой отиваме? Горе в ляво или другия? Сега на къде сме? Според теб кой ще ни е по-удобен? Те като гледаш. Ами, честно ти кажа... Ча да се нито един от двата. Май то в дясно ще ви е по-лесен, не знам. Ами айде на там тогава. Ми, добре, да. Чай са. Закъса ли бе? Не, гледам мапа. А. А сега сме на дясно, да. Бат, Тео, ти къде си бе? Е, малко... Ами ние сега сме преди езерото. Добре. Май, май, закъсък. Чай, сега ще дръпна назад, искаш ли? Чай са, от тука на тука. Още е назад, трябваше да беше. Минаваме. Мина. Добре. Пак ли през някакви локви, бе? Не, ами то само локви, само калове. Един асфалт не могат да сложат. Е, много искаш, е. А не е протръг симулатор все пак. Давай, леко. Айде, мина. Пак сме направо. Айде. А, да, да. Ба, Тео, вие по друг път ли минавате? Не, по същия. Да ви чакаме ли? Е, ме давай нека сме си по колона, смисъл да е по-интересно. Айде, добре. Ба, Досев, дай ги изчакаме. Да, бе, да. Ако искате от тук да почна да записвам, ма не знам колко ще има лой. Както искаш. Както искаш? Аз ако ви оставя сами до там, ще можете ли? Е, да, ние гледаме мапа уж. Не, хубаво, защото аз съм на половината си горил. Еми, точно ще бъдам цистерна, а до нас е бензиностанцията и да отида да зареда гориво. Еми, зареди пък ако се случи нещо, ще чакам. Ние ще чакаме, да. Аз съм на 138 литра по принцип. Ей, аз съм на 137, на 139. Еми, аз съм добре. Еми, аз тогава ще ходя зареда. Добре. Чай са... Чай да изчакам, Лайан. Давай, нека да се движим, смисъл пак много избързах. Не бе, не бе, карай по-бързо бе, брат, по-смело, ние сме тука. Колко по-бързо бе? Абе, ти какво каза бе, Анди, как по-бързо в тази... Еми ние, той е ефтен бавно. Еми, той се движи много бавно. Да, не знам как Анди се движи толкова бързо. Еми... Само да си вземеш евротръх, ще покажа кой е по-бърз. Имам, имам чувството, че Лайана... Като правиме конвой, с Лайан вече сме се договорили да правиме конвой. Имам чувството, че Лая на нещо не си заключил от това диференциала. Или кара на ръчно. Или ка... Абе... Лая не ти си на... Ти си с тях? Аааа... Аз чил. Чакаме. И аз викам Хариса за бута там. Айде аз съм на някъде си. Чакай са. Саут... Ба, Досев, чакай да изчакаме Лаян. Абе, Лили, колко си бърз, чакай сега. Час и правя дестинациите тук. Значи от тук сега се продължаваме по главния път и слизаме от черното. От черното ще видим как ще стигнем от там. Ще е хубаво, ако разкрием и Watch Point ли там, как се наричи. Да. Еми, то... Контролна точка. Това са чаленджите на мапа. Да открием всички лачпойнтове и всички гаражи. А, тръгвам ли? Да, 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 тръгвай. Е, не, стой там. Стой, брат, споко. Не бързаме. Нямаме бърза работа. Но ми то няма и как да имаме. Да. Аз смятам между другото и бус симулатор да се сваля от YouTube. Коя? Бус симулатор, ма не знам коя. Абе, може всъщност.
Защо не си я дропнеш? Ами да, е трябва. Аз сам може и за Коледа, и ако ми остана някой лев, мога да си взема и аз фарминг симулатор. Вземи си бе. Еми ние пак мога да правим клипове заедно от 4-мата. Може да. Фарминга. Въпреки че там вече ти ще си по-образован от нас. Еми с бат Тео ще ви образоваме и вас, споко. Там ще ни кажеш какви комбайни си купуваме. Да ние ще ви купим всичко. То е общо. Да бе, да бе, да. Аз съм пърна с горила. Аз ще бера нивата с картофите, Лайан ще е съседито. Деда беше толкова лесно, кат го разправяте. Знаеш, първо колко неща трябва да се направят на нивата, докато стане. Да се изсоре, да се такова опръска против гадинки. Бе, доста са нещата, ще видите. Тя е интересна играта. Не, ми нищо, тя се е лоша, ама. Аз ще видя оттам от Еневата, ще си я взема за... Ти ползваш ли промо код CrazyAir? Да бе, да. И аз ползвам, да, аз оттам си купих една игрица за Steam ключ и беше си, много ефтина. Си купих Euro Truck Simulator за 10 кинта. Еми тя в принципи в Steam става с 10 кинта, ама само на колен там е. Е, да, ама там е целогодишно в Еневата. Ай, найс. Даже ще намалили още на 8 лева са. Много добър сайт, там игрите са много ефтини. Да, ама там са на ключове. Е, няма значение, взимаш го и вечен ключ, кой искаш. Взимаш го и да, даже и DLC-тата са ефтини. Ами точно. То нали знаеш, сложиш ключа и ти в Steam вече. Имаш си я, да, всичко точно. За какво да се профукваш? Стига свирил. Айде, майко за късък. Айде. Бато, айде, ще бим шамарите. Аааа, какво си се разсвирил тук? Честа. Еми следваме тоя път. Давай, закачи се за мене, аз ще ти дърпам. Чай, чуко, окей. А, добре. Чакай са. Господа! Да. Имаме проблем. Какъв е? Какъв? Май сме надясно или наляво? Ами надясно. Май сме надясно и наляво, ами надясно. Той си отговаря сам, задава си въпроси. Аз съм така, странно да развити личност. Еми, да, сам си отговаря, сам се задава въпроси. Ние сме тук да публика. Нощо взето. Така работи. Много се забързахте. Ба, Тео, ти къде си, бе? Идвам към вас. А, така, най-после. Да ни заредиш малко, че нещо 100 литра ми останаха само. Идвам. И на мене. Саш ще ви заредиш. Между другото, не знам на къде отиваме. Отиваме там където отиваме, тъй че всичко е точно. Където ни отведем. Да, всичко е точно, карай там и айде. Сам минаваме през Кьола и отиваме тук в пътнището на островче. Я да не се смееш, такъв стига си свирил. Гледай го. Значи машинки, този клип ще бъде орязан. И причината е, LionBG ще излиза на екрана, когато има срязано от клипа, LionBG! Не. Аз няма да се разправям с вас. Аз минавам и... Давам тук предавките и... Давам предавките. Дай им жига на тя. Мо се закача за... Газ! Майко... Кой ма бутно отзаде, бе? Е, Лайан, кой? Ало, ей, Лайане! Нещо се опитваш да направиш. Не бе, не ме засичай, бе! Как се сме гледай го? Значи ти ще бъдеш трола на играта. Нещо такова бе правиш. Трябва да има един за това. Ай ми, май. Тъй. Са обаче ли? На къде сме? Два камиона има за дърва, нали? Да, даже сме си ремаркета. Не, защото има само един ламбър мил, тъй че... Ще е лес, общо взето. Ай, готово. Не ми свиркай. Ай, карай там не ти свирка. Абе, ти отзаде чувала с картофи, ко се обаждаш постоянно, е? Чувала с картофи. Е, бе, брат, той само са влачи зад нас, бе. Той трябва да открива гараж. Нали? Лайане, не е нужно да влизаш тук, ти няма какво да товариш. Да, аз това се чуда, той ни следва.
ми къде да горя? Не да знам. Върви отключи някой гаража, брат. Да изчакаме и да таковаме дел да ни зареди и сега тръгваме. Чакаме. Стига бибитка бе, ей! Еми то вариант е после да се върнем всички по същия път и... И до къде го откараме? Абе ще ми обърнеш ремаркето, брат, не дей бе. Ами като четвърта мапа, то... Да, да. Ясно. Ей, съм мисля тук докато са накрая. Я виж колко изора! Абе, господин Досев, ти да ни играеш фарминг бе, тука си направил цяла яма. Служил съм зимните. Е, зимните си служил. Къде си, аре, Тео? Къде, Тео, къде си? Мане, ето направо тука не може да се мине. Тука пред тебе съм. Ми то тежи, бе, 20 кубика дърва съм. 20 кубика дърва. Толкус. Анди, помниш ли пъти или? Не, карам си на суки. Гледайте си мапа, пътя от където сте минали ви е по-светло. Вие ще викате, ако да стане нещо, викайте, аз чувам. Добре. Аз ще изчакам Анди да ме дръпне. А ти се обърна вече, готов си. Е, какво направя? Тук имаш някаква гадна локва. Ай, сега ще се дръпнеш. Чай, сега ще давай се мана от тези тук от кабината. Изчакай, изчакай. Ай, да изправя, пусни се. Да се хвани за задницата, минята приема, давай. Хващай се, а така. Ей, бетон сме. Оправи ли се? Чай са. А, забрай за таком. Дай пак. А дърветата са паднали, нали? Не, не са. Не, оцеляха, оцеляха. Дай още. Как е, идвате ли? Оправихме се. Добре. Айде, бомба си, брат. Ще удаваш назад, бе. Защото... Yes. Аз ще се дръпна, чай. Че е много проблемно в момента, така. Айде са, опа. Стига да не се обърна пак. Ще... Няма, няма споко. Управи ли са, да идвам ли пак? Айде, май Анди е близо. Да идвам ли бе? Оправих се, оправих се. А, окей. Бавно, но славно вървиме. Тук много мазен беше то. Е, как ти пътя тук, бе, Кео? Айде, потеглям. Минавали сте вече от тук веднъж? Анди го изгуби, вече са през реката ли мина? А, не. Да, да, минах бе, минах. Газ, газ. Чакам те споко. Виждаш ли ма вече? С товара всичко е точно, да. Добре. Оправихме се. Добре. Направо сме си професионалисти. А, на три го как си? Не, не като вчера. 40 минути сме в тази мисия. Е, ми, какво такова? От толкова стрима. Е, значи... Повече радите към тази игра. Е, що? Ако имаш още един ломбър, мило. Едно 40 минути видео трябва да направиш и да... Е, брат, ти ще го режеш, аз сега знаеш колко ще ги обработвам, аз зато и не съм качвал още. Аз имам няколко части от първото видео, дето е провал, и ще го кача цялото. И може би Саш ще дръпне един рекординг как завършваме тази финалната мисия, защото... Добре. Да има поне някакъв финал. Първата не завърши на мисия. Без провали. Ето сега цъкнах да рекордвам, дано... Аааа, къде къде? Къде стримваш? Е, аз съм стримвал и съм рекордвал, ама това не става в худогоево. Тежичка си е малко играта и за рекординг едно време. Е, да. Е, е, тук много бързо се движа. Е, най-после, турбото се включи. Най-накрая си е пуснал ръчната. Най-после. Това е някаква рейсинг игра. Взема си пусна форзата после.
Да спра ли да ви чакам? Аз някак си... Мене играта ми изчезна. Изчезнала му играта. Няма я! Не съм цъкнал от F4, не изчезна. Ами аз си влязах в компа и стрим. А, така. А, честито! И сега какво? И ви чакам ви да си довършите мисията. Мале. Ама то ние без тебе не можем. То няма смисъл, аз ще видим какво ще правя. Ми да почнем на ново или? А, не. Да, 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 да. Няма да играе 40 минути. Направо и казвам чао. Какво стана, лифна ли той? Да. Да, той направо си лифна. GG. Аз накрая ще си пусна фарминга. Накрая ще си пусна евротръките там. 40 минути на празно. Уникално положение ви казвам. Еми ари да спираме, той има ли смисъл от цитаме? Еми да отида си разтваря дървата. Аз приключвам я си докато някакво. Ей... То почва да става скучно, пак си доставка. Айде. Айде. Опа, чакай. Е, тук където ти е в ляво това. Влез там. Виждаш ли го? Видя. Директно през храст. Ми то няма вход. В принцип и аз това гледам. И на мапа също няма. Айде музичката. По принцип можехме да завършим тази мисия като цяло, но нашия приятел фейлна. Няма проблем. Да си това беше. Да си взема точките. Старам тази игра. Машинки, надявам се този епизод да ви е харесал, въпреки този фал. Така че. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте, машинки и до следващия път. Чао, чао!